И здравейте, приятели! Аз съм Митко 123 и сега ще ви покажа как може да си направите портал към края. Ето така, слагате 3 и 3. Не да слагате на глава едно блокче. Ето така. След това и ето така. Взимате около от края и ги слагате ето така. Ето. Така. Така. Слагате последното и сте готови. Ето. Сега ще влезна. Ето виждате как е, аз вече съм убил Ендър Драгона. Тоест вчера го убих. И ето. Това е. Сега да се върна. Не знам как се връща, затова просто... О, сетих се. Тук ще направя пак портал и ще влезна в него да видя какво ще стане. Така. Така. Влизаме. Къде ще се озовем? Ето, че съм превъртял Майнкрафт. И това е. Довиждане от мен. Митко 123. И довиждане.